начинач. Следната простовка. На горния регистър стига и се дига и този пас. Свирене по тоновете на мажора, които са без диез. Ре. Ми. Фа. Сол. Ла. Си. Или отваряме палеца за си, когато се свири капа, за да има повече обхват, отваря палеца. Ако натръпнат устните, започваме да правим фа. Нали всичко насяда на едно място и обувките хубаво се сменят на 2 часа или стелките в обувките, за да не насядат. Yeah.
Да. Мажор.